И здравейте хора, аз съм Кръцаги. Днес ще играем Head Soccer. Както виждате, сме стигнали до Германица. Да, и ми е трудно да го бия. Да. Ето 1-0 за Кореца. За мен е т.е. Да, знаете, че магията на германеца е малко лоша, защото те смалява хен да си малък, хен да си голям. И после ставаш голям де. И малко му и гадна магията. Ето гледайте сега. Правите малък. Да. Вече ще пуснем сука. Ето. И започваме да играем. Начало с германеца. С германеца по-скоро. Малко ми е трудничко да го бия, защото ето, 1-1, но аз искам да го бия, да го спечеля. И докато не го бием, клипа ще се прави. Абонирайте се за любопитите. Извинете, това е телефона ми. Спрем за малко. Върнахме се хора. Скипнахме за малко. И връщаме се хора. И ще по-добре. Даш друго нещо. Да. Докато бием, но малко трудничко с неговата магия. С неговия пауър по-скоро. Да. И както е по-силен от мен. Да. Но ще го видим по някакъв път. Как беше станал с италянеца. 2 дена се правим да го убия. Тама бях на село. И си да го убия. Но ще се боря докато го убия. Ще го направим някъде 5 минути клипа. Не е 9. Извинете. Да. И се чувам.
Много тихо. Да. Опа, магията. Магията му. Малко бавно. Ей, слъгната малко. Още 4 минути остава да го направим. Да. И когато играем, може да ви разкажа, ако искате се абонирайте за Любопроведи, гледайте на клиповете и дайте лайк за клиповете му, които ги правим. Също се абонирайте за Красимир Драганов. Напишете Красимир Драганов в винетката и тя ще ви излезе. Гледайте клипа и ще ми видите лицето. Да. С Любопроведи. Вече ще почва седмата минута. Да. Няма да съм. Извинете толкова спустя, но не трябва вода. Ще скипнем. И ето, върнахме се. Сега да надобавим с енергията от вода. Аз имам винаги енергия от вода. Да. Но може да го убием. И ето, връщаме се. Опа, така да и пред вратата. И стане. Вие сега не може да ме видите на живо. Да, защото си имам така, не е важно цвето. Пък един мой приятел Яшко, той за мен е екрана и да, и сега на мен е много Любопроведи и много мъжно за него. Да, защото той ми беше най-добър приятел, живееше до мене. Всичко. Бихме така, аз съм се напал с добра към всичко. И вече наближаваме 9 минути. Да. Ето, може да губим шанса. И така, хора. Благодаря ви, че гледахте този клип. Дайте лайк и чао. Аз бях Кръсбеге.